Здравейте! С вас е Снежана и последните новини от компания Биетик. А това са наистина фантастични новини, приятели. В групата ни вече имаме над 10 души, които спечелиха автобонуса от $500. И то за няколко дни работа. Такова нещо виждали ли сте в друга компания? Още нещо. Вече имаме втори брилянт в компанията в течение на месеца. Първият брилянт, както знаете, беше завоюван от холивудската звезда Лари Лейн, а вторият от госпожа Маргарита Велц от Русия. Брилянт! Това е най-високото ниво в компанията. Виждали ли сте някъде в друга компания да се случва такова нещо толкова скоро? А брилянт означава, че двамата ще делят 2% от световният стокооборот на компанията. В този период имаме достигнат и ранг платиниум от моя менеджер Андрей Шауро. А Иван Вовк в компанията на още 10 души е носител на автобонуса. Първите носители на автобонуса са Лари Лейн, Андрей Шауро и Галина Мустафаева. Людмила Балтахинова, както виждаме, избира вече своето БМВ, което ще изплаща с печеления автобонус. Ето я в автосалона на БМВ в Иркутск, заедно с Андрей Шауро. Ето самия Шауро, който избира ново БМВ от автобонуса в БЕПИК. На всички носители на автобонуса успешен път и нови, още по-голями успехи в идващата 2017 година. А какви резултати от продукта вече имаме? Само в моята група мога да споделя, че още от първата капсула при мен самата има реакция. Периферната ми невропатия в краката започна да се разчупва. Нещо, което от година и половина не можах да постигна по никакъв начин, колкото и да опитвах. Болките в гърба и краката за една седмица намаляха до минимум, а днес никакви не се обадиха. Спокоен сън, прилив на енергия и желание за работа. Едно момиченце в групата ми с диабет първи тип вече намали дозата на приемания инсулин. При нея се наблюдава и повишаване на концентрацията в училище и повишаване на успеваемостта. При моя съпруг се получи урегулиране на кръвната захар. При една част от хората се проявиха очистителни и оздравителни кризи, но това е сериозен показател, че силите на организма се увеличават и той започва да се бори с проблемите в него. След кризите идва доза подобрение, което дава кураж, че продукта наистина работи. И това са резултати само от 10 дни прием. Забравих да ви кажа, че почти при всички се наблюдава промяна в апетита. Някои го намалиха, а други го засилиха. Вижда се, че в тази насока ще имаме какво да споделим. Доходите в компанията започват от $25 и да минават $20 000. Цялният пуск на компанията се планува за 15 януари 2017 година, едновременно в повече от 180 страни в света. И така, приятели, Илев 8 и компания БЕПИК работят с всички сили, като подобряват нашето здравословно и финансово състояние. А това е най-добрият подарък за всички нас за коледните и новогодишни празници. Ако вие имате нужда от всичко това, заповядайте в нашите редици. А сега позволете ми да ви пожелая весела и щастлива Коледа, здрава и успешна 2017 година. С вас беше Снежана. До нови срещи, приятели!